Здравейте! Казвам се Християн и съм DevOps. Днес ще питам да ви разкажа за 5 Kubernetes концепции, само за 5 минути, така че да започваме. Всъщност първата концепция е пререквизит за Kubernetes. Ако искаме да ръмваме контейнери, ще ни трябват контейнери имиджи. Благодарение на Docker те създават много лесно. Виждате един пример, в който имаме само 2 реда в текстов файл. Какво е това From? Всъщност ние малко тук хакваме, използваме вече готов имидж, върху който стъпваме. И командата copy, тя работи както CP командата в Linux. Взимаме Nginx файл, който е локално на машината ни и така казваме, премести го вътре в контейнера. Сега, ако този базов имидж, в случая Nginx, има възможност, ние можем да изпълняваме други команди. Например, може да инсталираме нещо върху него. Изцяло зависи от нас. Безкрайни възможности. Подаваме Docker файла на Docker build, казваме. Имиджа ни ще се казва Custom Nginx версия 1.0. В случая това е тага, той се използва за вържанинг. Така, изпълняваме командата и вече имаме нещо заби. Не се вижда нищо след третия слайд. Може ли си взема моя лаптоп?